Здравейте и от мен, уважаеми зрители, в съботното утро. Валежи от дъжд на места значителни се очакват в началото на новата седмица. Но през почивните дни ще има и слънчеви часове, а максималните температури слабо ще се повишават. Днес в по-голямата част от страната денят започва със слънчево време. Следобедните часове обаче на много места, главно в Западна България, ще има валежи от дъжд. Ще духа слаб до умерен източен вятър. Максималните температури ще са между 11 и 16 градуса. И в планините ще вали, главно следобедните часове, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 1200 метра над морска височина. Ще духа умерен вятър от юг. Максималните температури в курортите ще са от минус 1 градус на Алеко до плюс 3 градуса в Боровец. Ще вали и на Балканите, главно в северо-западната половина на полуострова, предимно дъжд, в планинските райони сняг. Температурите слабо ще се повишат и там. В неделя у нас ще бъде ветровито, ще вали главно в западната половина от страната, но още през нощта срещу понеделник валежи ще обхванат страната и в понеделник ще са почти повсеместни, на много места и интензивни. Във вторник валежите ще спират и в сряда ще превалява само в планинските райони. Такава е прогнозата за времето. Приятна събота от мен. Останете отново с Жоро Любенов и неговите гости.